С тържествена церемония Хасково изпрати 38-я контингент на мисия в Афганистан. Две новородени лъвчета починаха в зоологическата градина в Хасково. Над 500 участници ще се включат в фестивала на камерния танц. На 2 май, добър вечер с новините на ETV. С тържествена церемония Хасково изпрати 38-я контингент на българската армия на мисия на НАТО в Афганистан. Ритуалът се състоя на площад Свобода. Кметът Добри Беливанов връчи на командира на ротата капитан Светлин Симеонов знамената на България и на Хасково и пожела на военните да се завърнат живи и здрави от мисията. Той 50 военнослужащи заминават на 6-месечна мисия в Афганистан под името Решителна подкрепа. 100 от тях са от Хасковското военно формирование 52-740. Сред тях има и 9 жени. Здравейте, бойци! Здравейте, човек! Господин генерал, е там! Отлично отговаряте! Всичките бяха изпратени с почести на площад Свобода в Хасково от заместник-министъра на отбраната генерал-лейтенант Атанас Запрянов, заместник-началникът на отбраната генерал-лейтенант Димитър Илиев, кметът Добри Беливанов и областният управител Станислав Дечев. Вие ни представлявате пред света и то по най-добрия възможен начин. Българският военнослужащ и в миналото и в днешно време винаги е бил смел, всеотдаен и амбициозен. С вашия несловим дух и със силата на волята и характера ви съм убеден, че ще устоите на трудностите и предизвикателствата, както и на лишенията, свързани с това да сте далеч от дома. Изключително удоволствие, както кмета спомена, вече за четвърти път изпращаме контингент от Хасково. Изключително удоволствие да видиш отношението на жителите на града към хората в униформа, които изпращат, за да представят нашата страна, Република България, изпълнявайки задача по мисия 2, принос към международния мир и сигурност. По традиция, кметът Добри Беливанов връчи на командира на мисията знамената на България и на Хасково, които да се веят на базата на българския контингент в Афганистан. Ви пожелаем най-сърдечно да се върнете живи и здрави тук, изпълнили си бойната задача, а ние тук ще ви посрещнем радушно на този площад. 38-ят контингент включва национален елемент, рота за охрана, екип от съветници и щабни офицери в щаба на мисията на НАТО. Национален командир е полковник Иван Иванов от дирекция логистика в Министерството на отбраната. Ротата от Хасково ще охранява летище Кандахар. Трогнат съм от топлите думи, които чух. Смятам, че мога да го кажа и от името на всеки един военнослужащ от контингента. Самият факт, че днес има толкова хора, дошли да ни изпратят, и е показателен, че имаме вашата искрена подкрепа. Благодаря за доверието. Ние ще отговорим със своите действия, като покажем, че сме подготвени и отговорни към задачата, която е поставена пред нас. Водосвет за здраве отслужиха архиерейският наместник отец Георги Тодев и отец Никола. Господу помолим се. Господи помилуй. Яко святе си Боже наш. Ритуалът на площад Свобода завърши с тържествен марш. Чисто новите канавки на наскоро ремонтирания околовръстен път на Хасково са вече разбити. За това сигнализираха зрители на ETV. На места бетонните отводнителни съоръжения са излезли от канала върху пътното платно. От областното пътно управление съобщиха, че щетите ще бъдат възстановени. 2 месеца след като бе открит околовръстния път на Хасково, бетонните канавки са вече компрометирани, следствие на дъждове и наноси. На места са се образували и свлачища, които създават предпоставка за наводнения и пътно-транспортни произшествия. От областното пътно управление в Хасково обясниха, че са запознати с ситуацията и че всички нередности ще бъдат отстранени.
Наносите ще бъдат почистени, а канавките ще бъдат изляти наново от фирмата, която извърши ремонта на участъка. Директорът на пътното управление, инженер Радостин Ламбрев, коментира още, че проблемът с влачещата край пътя бил доста сериозен. Затова се търсили варианти за допълнителни укрепителни работи, като миналата седмица дори е бил повикан геолог. Все още обаче не е ясно какви точно действия ще бъдат предприети. От пътното съобщиха, че следващата седмица след 7 май започват ремонтните дейности по последните 200 метра от околовръстното, които останаха недовършени, като в края на юни, началото на юли, пътят трябва да бъде напълно готов. Подновяване на връзките между Хасково и Веспрем са обсъждали представители на двата града. Делегация от Хасково бе в унгарския град през почивните дни, където бяха чествани 40 години от създаването на квартал Хасково, както и 20 годишнината на футболния клуб, носещ същото име. Представители на община Хасково и футболният Хасково 1957 бяха включени в делегацията, участвала в празненствата в Унгария. През почивните дни в град Веспрем бе чествана 40 годишнината на квартал Хасково. Отбелязани бяха и 20 години от основаването на аматьорски футболен отбор Хасково. Постъпи покана в общината и в футболен клуб Хасково 57 за участие в тържествата, организирани в Веспрем, като господин Беливанов определи делегация, която да вземе участие в самите тържества и да участва в предварително подготвения футболен турнир. По време на визитата си във Веспрем, представителите на българската делегация са обсъждали с домакините си възможността да бъде възстановена връзката между двата града. Веспрем и Хасково са били побратимени преди десетилетия, но преди повече от 20 години връзката е прекъсната. Идеята е по време на празниците на Хасково през месец септември, унгарската делегация да пристигне в града и тогава да бъде подновено сътрудничеството. Разговори са били водени и с представители на българското малцинство в унгарският парламент Симеон Варга. Там успяхме да поговорим с него и да поставим основите на евентуално сътрудничество в бъдеще, да дадем нашите уверения, че ние ще направим всичко възможно това приятелство да продължи, за да можем ние да евентуално да вземем участие дори в тържествата, за когато бъдат Европейска столица на културата през 2023, и не само за това, да имаме сътрудничество в областта на туризма, на бизнеса, на културата. В Унгария българската делегация се включила и във футболен турнир. В надпреварата са участвали 11 отбора, сред които аматьорите от унгарския тим Хасково и ветераните на Хасково 1957. В тима от България са били включени пресаташето на клуба Тихомир Петков и експертът към спортния отдел в общината Диан Александров, който бил определен за най-добър вратар. Специален подарък за община Хасково пък е футболната топка с подписите на всички играчи от аматьорския тим в Веспрем. Припомняме, че общината вече има такъв подарък с автографите на шампионите от Лестър, град, с който Хасково побратим. Във Веспрем делегацията не е участвала в церемония по почитането на строителите на квартал Хасково. Открита е била и изложба по повод 40 годишнината на квартала. Пръскът срещу кърлежи в Хасково и в Димитровград. Третирането на зелените площи в областния град започна още преди месец. В съседния Димитровград дезакаризацията започна от днес. В Хасково пръскането срещу кърлежи започна още в първите дни на април заради зачестили случаи на охапани хора. Пръскат се тревните площи, както и дворовете на детските градини и училищата. Използва се препаратът Евциметрин 10, който е безопасен за хората. Карантинният срок е 24 часа. Днес табели бяха поставени в градинките по улица Раковска. Първият етап от дезакаризацията започва и в Димитровград. Пръскането ще се извършва по график късно вечерта на 2 и 3 май. В тревните площи в учебните заведения ще бъдат поставени табели, които ще информират гражданите за деня на пръскане и карантинния срок, информират от администрацията. Тази вечер ще се пръскат тревни площи в междублокови пространства на територията на града, както и трите големи парка, стадионите и гробищните паркове. В петък ще бъдат обработени тревни площи в дворове на детски градини и учебни заведения на територията на общината и трите квартала Марийно, Черноконево и Изгрев. Изпълнителна услугата е пловдивска фирма. Препаратът е Бандит 10 с карантинен срок 24 часа. Две новородени лъвчета са починали в зоологическата градина в Хасково. От общинското предприятие коментираха, че до трагичния край се е стигнало заради липсата на грижи от страна на майката, в резултат на което е настъпила хипотермия. Първото раждане на 13-годишната лъвица Петя е настъпило на 30 април вечерта, а второто малко по-късно. Веднага е извикан ветеринаря на зоологическата градина, който прегледал животните и установил, че всичко е в рамките на нормалното.
на 1 май ние наблюдавахме дали лъвицата ще почне да кърми лъвчетата. На този етап не можеше да се каже със сигурност дали тя ще прояви майчения си инстинкт и ще почне да ги кърми. И затова изчаквахме да може да мине. А същото време и тук беше празник на циганската махала. Зоопарка беше пълен. Имаше огромно присъствие на хора. Но се опитахме и запазихме спокойствието на животното заедно с двете новородени във вътрешното помещение. Днес сутринта при обичайната проверка на животните експертите са забелязали, че лъвчетата не са закърмени и се нуждаят от допълнителни грижи. Веднага са транспортирани в клиника в Димитровград, въпреки това часове по-късно са издъхнали в следствие на хипотермия. Сега вече от тук нататък при положение, че и това е първо раждане на лъвица тук, от тези лъвици имам предвид, вече ще вземаме мерки още от първия момент, постоянно лекарско наблюдение и евентуално веднага преминаване към изкуствено захранване на животните. Това не е първият случай на починали новородени лъвчета в зоопарк Кенана. Служителите обясниха, че за лъвове, отглеждани в изкуствени условия, е нормално първото раждане да не е успешно. Според ветеринарният лекар в Димитровград доктор Инджов, служителите в зоопарка са закъснели с действията си. Лъвчетата е трябвало да бъдат транспортирани по-рано в клиниката. Близо година след пропадането на пътя за две села в община Чепеларе, той най-сетне ще бъде укрепен. Малко над 150 000 лева са предвидени за изграждането на голяма подпорна стена. Средствата са отпуснати с постановление на Министерски съвет, а сумата за общината е 590 000 лева. Вече почти година при всеки по-обилен дъжд и сняг, жителите на чепеларските села Острица и Лиликово са застрашени да останат откъснати от света. Причината е пропадане на пътя, станало при бедствието миналото лято. Асфалта са пропуква непрекъснато и опасността наистина двете села да останат без достъп е сериозна. В момента пътя е разширен към отсрещния скат, колкото да мине лека кола, но цяла зима придвижването е било изключително трудно. Това е единствения път до двете населени места, в които живеят предимно възрастни хора, които по всяко време могат да имат нужда от линейка, от някаква друга помощ. Не дай Боже да възникне пожар или нещо, от преминаването е изключително трудно. Междувременно община Чепеларе е подготвила работен проект за укрепването на пътя и той получи финансиране с постановление на Министерски съвет. На място ще се изгражда голяма подпорна стена, която да обхване и трите пропадания. Дължината е някъде около между 50 и 70 метра, ако не се лъжа, и височината е между 20 и 30 метра. Общо одобрените от правителството средства за преодоляване на последствията от бедствия в община Чепеларе са над 590 000 лева. От тях малко над 150 000 са за подпорната стена в Острица. Предвидени средства има и за укрепване на пътя за Забърдо. Имаме изработен проект също и за тази подпорна стена към Забърдо чудните мостове. Стойността на проекта е 740 000 лева. С чертежи, с работни скици, с касисета. С това постановление нас ни отпускат частично сума 390 000 и за да почнем да работиме. От община Чепеларе се надяват да получат от правителството още средства, за да се реализира целият проект. Напълно обновеният храм Свети Атанасий над Златоград беше осветен тържествено днес в деня на храмовия празник. Ремонтът струва близо 100 000 лева. Средствата са събрани от дарения от цялата страна. Храмът на връх Свети Атанас над Златоград е на почти 100 години. Изграден е през 1923 на мястото на стар средновековен манастир, разрушен при османското нашествие. Когато през 17 век тръгват османците да потурчват този район, от старата средновековна църква от руината излитат и ята гарвани, които изкълават очите на поробителите. Така градът е спасен от опожаряване, а и до днес жителите на Златоград приемат Свети Атанасий като свой закрилник. Ние много си го обичаме и той не обича нас. И пази града. Преди ремонта Параклиса е бил в окаяно състояние. Целият
покрив беше почти срутен, влага проникваше в стените, които също се рушаха, но както виждате, вече храма е в много добро състояние. Благодарение на обявената дарителска кампания са събрани средства и строителните дейности са извършени само за около 3 месеца. Втората половина на февруари сме започнали първо с покрива, изцяло нов покрив и след това вече по-малко дейностите, фасади, прозорци, подове. Изцяло обновеният храм днес посрещна десетки вярващи за храмовия си празник. Забранява се събирането на блатно кукиче на територията на РИОСВ Хасково. За неспазване на заповедта е предвидена глоба в размер от 100 до 1000 лева за физически лица и от 200 до 5000 за юридически. Със заповед на министърът на околната среда и водите се забранява събирането на блатно кукиче от трите естествени находища на територията на Регионалната инспекция по околната среда и водите в Хасково. Това са защитените местности Долната Ова в землището на Любимец, Лозенски път в землището на Свиленград и природната забележителност Съзлъка край Харманлийското село Бисер. Блатното кукиче е под режим на опазване и регулирано ползване според Закона за биологичното разнообразие. Всяка година събирането на билката се определя с заповед на министърът на околната среда и водите след оценка на състоянието на находищата от експертна комисия. Забраната за събиране на блатното кукиче е мярка за възстановяване и подобряване на популациите му. Над 500 танцьори ще се включат в 17-то издание на фестивала на камерния танц в Хасково. В тридневната надпревара ще се включат солисти и състави от 14 града в страната. Организатори на състезанието са Община Хасково и Младежкият център. Официалното откриване на фестивала на камерния танц ще се състои утре от 15.30 часа в концертната зала на Младежкия център. В първия ден от състезанието на сцената ще се качат танцьорите от направление народни танци. Тази година в категорията ще се включат 7 колектива, а компетентно жури ще оценява участниците. Тази година сме с изцяло нов състав. Председателя доцент доктор Мария Илиева, класически балет, известна като Маша Илиева. Председателя на журито ще направи едно работно ателие в съботния ден на 4 май, след което от 12 часа започва втория състезателен концерт, класически танци. След класическите танци е предвиден и концерт на танцьорите от направление характерни танци, а на 5 май ще се състезават участниците в категория съвремени танци. Това е единствения национален фестивал на камерния танц. Неговата цел е да покаже оригинални интересни сюжети. Оценява се танца. Най-водещо е оценява се танца. И персонажи с пълна хореографска изява тази година в всички направления имаме професионалисти. Победителите в различните категории ще бъдат наградени с статуетки и грамоти. Участникът, събрал най-много точки, ще получи и най-високото отличие – купата на кмета. Димитър Кръмфилов бе удостоен със званието почетен гражданин на Харманли. Отличието бе връчено днес на тържествена сесия на Общинския съвет. Кръмфилов е дългогодишен треньор по лека атлетика. Под негово ръководство са израснали редица състезатели и донесли много отличия от национални и международни първенства. Олимпийската шампионка на троен скок Тереза Маринова влезе в част по физическо възпитание в начално училище Христо Ботев в Първомай. Това беше наградата, която училището получи за участие и достойно представяне в кампанията на фирма за шоколадови изделия за здрави деца. Тереза Маринова и екипът ѝ дойдоха в Първомай, за да проведат час по физическа активност с учениците от училище Христо Ботев. Децата я посрещнаха с хляб и сол и много усмивки. Аз много се вълнувам, че Тереза Маринова е тук, защото тя е много известна. Надявам се да се науча да скачам като нея. Часът с Тереза Маринова е награда за отличното представяне на училището в програмата за по-здрави деца. Това беше една моя награда лично към тези деца, защото видях какво те са направили през изминалата година и наистина исках да им върнем жеста и да ги зарадваме по някакъв начин. За мен, разбира се, никога не е стоял въпроса дали да избера да участвам в проекта за по-здрави деца, тъй като
В крайна сметка децата са нашето бъдеще и това на какво ще ги научим наистина от изключително важно значение. Още повече, че в момента всички знаеме, че затлъстяването, особено в България, наистина на едно много високо ниво. По време на събитието беше организирана и изложба на здравословни храни, като част от идеята за здравословен начин на живот, съпътстван от физическа активност. Кампанията По-здрави деца ни даде шанс да подобрим здравословното хранене на децата, да ги срещнем с успяли хора в спорта и по този начин да възбудим техния интерес към продължаване на такъв начин на живот и здравословно хранене, което със сигурност ще бъде много полезно за в бъдеще в техния живот. Срещата с Тереза Маринова е положителен пример за децата в придобиването на важни качества – дисциплина, целеустременост, воля, социална активност, правилно хранене и здраве. Рухан Расим спечели сребърен медал на международен турнир по борба в Турция. Състезателят на спортен клуб по борба Димитровград се класира втори в категория до 60 кг. Два сребърни и един бронзов медала спечелиха българските състезатели на международния турнир по борба в Февзи Шекер в Истанбул. 15-то издание на надпреварата за кадети в свободния стил се проведе през почивните дни. Един от сребърните медали за България донесе Рухан Расим. Състезателят на Димитровград се класира втори в категория до 60 кг. Българският национал записа две победи, но на финала в категорията допусна поражение с 3-2 точки от украински борец. Другото сребро за родината ни спечели Сали Сашев. В категория до 46 кг Сашев записа 3 победи и той обаче допусна загуба в решителната среща от украинец. Бронзовият медал за България спечели Виктор Нейчев. Той е трети в категория до 48 кг. В турнира участваха борци от 12 държави, сред които Азербайджан, Армения, Узбекистан и Украина. Следващата проверка за българския тим ще бъде в Румъния от 9 до 12 май. Националите ни се подготвят за Европейското първенство за кадети, което ще се проведе от 17 до 23 юни в Италия. Така се разделяме. Следва прогнозата за времето. Останете с програмата на ITV. От екипа ни хубава вечер.